السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. यकीनन मोमिन कामयाब हो गए. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur recitiral Surah Fatiha и след това рецитирал 2 стиха от Корана, че наистина успехи има за онези, които се спазват своите молитви и се страхуват от своя Бог. В първия стих Аллах казва, че ще има успехи за вярващите и това е една блага вест за вярващите. Но какви вярващи? Има и условия за тези вярващи, които ще прекарва своя живот чрез тези условия, той ще има успех. Една част от тези условия или качества, които един вярващ трябва да има, първо е това, че той фи салатихи хашиун, че така той спазва своята молитва, че той да приближава до своя Бог. Хаши означава, че онзи човек, който плаче пред Бога в молитвата, но има и други знания, докато всичките качества от тази дума няма да има в един вярващ, той няма да има промяна в себе си. Хаши означава, че преданността да се губи своята душа и да навежда пред своя Бог и да приближава до своя Бог и да навежда своите очи, неговия звук да е по-нисък. Вижте колко значение има в една дума, че молитвата на един истинския вярващ, как Аллах показва всичките неща в една дума. И онзи човек, който пред Бога така се моли и така той ще се навежда пред своя Бог
и така ще има промяна в своята душа и ще унищожи своето аз пред Бога и така и другите качества, които са разказани преди, ще ги приеме. Той където ще приближава до своя Бог, там също той ще даде внимание, че той, подчинявайки думите на Аллах, ще прекарва своя живот и ще спазва своята молитва. И такива молитви ще правят една промяна в него и в материалния свет той ще има успеха. Както аз Масих Мауд алейхи салам е казал, बदतर बनो हर एक से अपने ख्याल में, शायद इसी से वसल हो दारुल विसाल में. През тези стихове Хазур казва, че трябва да мислим, че ние сме по-ниски от другите. И онзи човек, който ще прекарва своя живот така, и Аллах ще помага на него, че неговите материални неща, светския неща ще имат промяна в себе си. Тези качества тогава той няма да има само в молитвата, но в всеки деневния живот той ще има промяна в себе си. И така той ще бъде спасен от проблеми, които има в обществото. Онзи човек, който ако има неговия глас по-нисък, тогава в ежедневния живот той няма да се кара с някой друг и ще спаси себе си от такива неща. И онези грехове, които човек може да има в ежедневния живот, той ще бъде далеч от тези грехове. Зато Аллах казва, че тези молитви така се молят, те ще имат революция в себе си. Едно значение ще ви разказах, че ще има успех. Но за този успех има условия. Как ще има това успех? Този успех в има другите значения, че да бъдат неговите желания да избъднат и той да има винаги вечни благи вест да има при него. И вижте как един човек, който върши добрини, как Аллах дава различните благи вести на него и благослови на него. Как с различните начини Аллах благослови на него. Човек не може да мисли тези неща и да получава тези благослови. Един вярващ, за него най-важната стъпка и първата стъпка е, че той да се навежда през своите молитви така пред Аллах, че да има силна вяра при него. Ако само че той да плаче пред Аллах, понякога има и такива хора, които плачат за малки неща, че човек се учудва, че как той плаче. Понякога, ако има някакъв смърт, тогава пак те плачат. Или понякога за малко време те показват от себе си такава състояние и така има човек се чувства милост за тези хора.
защото те така плачат. Но всички тези неща, това е само за себе си или да показване на хората, или за малко време човек се чувства така и плаче. Но онзи, който иска Аллах да е доволен от него, той винаги отдалечава тези светски неща и хора, които показват в съвета за малко време, плачат и така показват на другите хора. За тези хора Хазрат Масих Мауд алейхи салам казва, че има и такива много хора, на които видях, и така и другите хора ги видях, че когато слушат някаква поема или такаво нещо гледат, където се чувстват болка, тогава те плачат и сълзите излизат от техните очи и понякога много бързо сълзите излизат от техните очи. Както има дъжд, така сълзите излизат от техните очи. И обещания Масия каза, но аз свидетелствувам, че понякога те са такива хора, които са не са честни хора. И такива има, които толкова лош морал имат, които показват, че са добри, но те не са добри. Когато гледам, че те плачат, тогава мисля, че това нещо не е добре. И отдалечавам от такива хора, които така показват. И има и такива хора, които когато гледат някаква такава нещо, където се чувства болка, те винаги плачат. Но онзи човек няма да има такава нещо, където той не гледа такива неща и понякога той сам от себе си става жесток с другите. Има и други грехове, които Аллах не обича от тях, или те се молят, се пазват своите молитви само за показване на хората. Когато има такава състояние, тогава той няма да влиза кад афлахал муъминун в онези хора, които имат вечен успех от Бога. И сега ще разказвам една случка, че беше един праведен човек, че той отиваше за дълго време в една джамия да се моли, но Аллах за него онези добрини, които той преди имаше, хората се чувстваха за него, че той е мунафик. Означава, че хората не харесваха на него. Той искаше да показва себе си, че той много моли. И един ден той мисли, че много прекарах живота си така за показване на хората, но сега трябва само да се моля за Аллах. Че когато той така мисли, той отиде в един джунгъл и там той отиде и се моли и плаче пред Аллах, че аз искам да се моля само за теб. И така, когато той се върна обратно от дома си, тогава Аллах сложи в сърцата на хората, че хората мислили, че той наистина е праведен човек, но другите хора не искат да хвалят на него. И така дойде ден, когато всичките хвалиха на него. Тогава този човек благодари на Аллах, че о Бога, благодарен съм на теб, че само един ден се молих само заради теб. И така хората започват да хвалят на мен. Вижте, когато той мисли,
че трябва да се моля само заради Аллах. И така той почна да се моли само заради Аллах и Аллах стана радостен от него. Но той не искаше сега да показва, но пак хората започнаха да хвалят на него и всички хора започваха да му казват, разказваха за него с тези думи, които той преди искаше, преди тази молитва искаше да хора да хвалят за него. Сега състоянието стана обратно, че хората мислиха, че той е праведен човек. Понякога Аллах, приемайки старите добрини, Аллах дава една промяна на човека. Това означава, че заради тази добрина, че той чувства, че хората казваха на него, че той не е праведен, но заради тези стари добрини, Аллах сложи тези неща в неговото сърце. И защото Аллах е приел неговите старите добрини, затова Аллах е направил така за него, че неговите молитви само да станат заради Аллах. И Аллах искаше да поправи неговото състояние, затова той е сложил тези неща в неговото сърце. И второ това, че преди хората в своите сърца мислиха, че той не е праведен, защото Аллах не искаше хора да го хвалят и така той да продължава да живее само заради хората. Аллах искаше една промяна в него, за това Аллах е правил така, че той да се промени себе си заради Аллах. Затова, че старите добрини, въпреки че човек върши грехове, понякога Аллах заради тези добрините спаси на хората, на човека, и така човек влиза в онези хора, които имат успех при Аллах. И това е милосърдие на Аллах, милостта на Аллах. Но Аллах казва, че вечен успех е само онези вярващи, които винаги искат любовта на Аллах. И първото условие за това е, че човек да плаче през своите молитви. Само заради Аллах така да плаче преди Аллах. Обещания Масия алейхиссалату вассалам казал, обяснявайки тези неща, че той казва, че обещания Масия, разказвайки на състоянието на човека, сравнява с неговото раждане. Аллазинум хашиун, че тази добрина не е добрина и тези молитви няма да бъдат прияти при Аллах, докато човек няма да има връзка с милостта на Аллах или да опитва да получава милостта на Аллах. И така той да бъде винаги свързан с Аллах. Обещание Масия алейхиссалату вассалам казва, че най-първото нещо за духовността на човека е, че той се чувства това, че той трябва да плаче пред своя Аллах в молитвата си. И така той чувства болка и плаче и така се навежда пред Аллах. И има това нещо,
и иска да промени себе си и се страхувайки, той навежда своето сърце към своя Бог. И за само тези хора Аллах казал: кад афлахал муъминун лазина хум фи салатихим хашиун, че онези вярващи имат успеха, които в своята молитва се страхуват от Аллах. И не само в през молитвата, когато те разказват за своя Бог, когато се споменават на своя Бог, винаги те се чувстват тази болка в своите сърца и така, чувствайки тази болка, те хвалят на своя Бог. Затова и в второто споменаване на Аллах същото качество трябва да има, както то имаше в своята молитва. Обясних преди, когато обясних знанието на думата. Обещания Масия алейхи салам каза, че когато човек споменава на своя Бог, той така трябва да споменава, че вървейки или сядайки, когато той споменава на своя Бог, той трябва от сърцето да споменава. И когато той хвали на своя Бог, дали е в ежедневните неща, винаги чувствайки, че Бог е пред него, подчинявайки неговите заповеди и така имайки страх в своето сърце да хвали на своя Бог. Обещания Масия алейхи салам каза: онези хора, които мислят за Корана и мислят, че страх в молитвата е част от духовността на човека, тогава всичките неща на човека се навеждат пред Бога, както Хазур казал. Преди каза, че това е втория пример. Както сперм отива в корема на майка и там има развитие и има една връзка с майка, и така когато човек се плаче пред Аллах, той има в духовността, той има една връзка с своя Бог. И той обещания Масия каза, че както този сперм, че няма има полза от това, докато ще има връзка с няма да има връзка с в корема на майка. И така и един човек в духовността, че когато той само плаче пред Бога, има страх за него, че той няма да има успех, докато той няма да има връзка с своя Бог. И ако нещо получаваме от Бога без труда, това означава, че това е от милостта на Аллах. Както той е създал на човека, това е милостта на Аллах. Но когато има нещо чрез дела и труд и молитви, тогава това е от милосърдие на Бога. Това е работата на Аллах за човешкия род. Когато човек в молитвата и споменавайки на Аллах се плаче, тогава той получава благословие от милосърдие на Аллах. Затова този сперм, който има връзка с корема на майка, и този човек, който се навежда пред своя Бог и плаче, той е един и същ пример. И така човек приближава до милосърдие на Бога.
И както този сперм може да бъде, няма да има връзка, така и този човек, който само плаче, той може би няма да има успех с връзката на Аллах. Има и такива грехове, които спират на човека той да приближава до Бога. Има и хора, които много хвалят на Бога и плачат и показват, че те обичат на Бога. Но ако те няма да имат връзка с онзи Бог, който е милосърден, тогава, въпреки че те правят този труд, те няма да имат истинската връзка с своя Бог, който е милосърден. Затова тяхното плачене и тяхната преданност няма да има резултат. И понякога такива хора още отдалечават от Бога. Има и такива хора, които излязат от вярата, ислямската вяра. И такива били хора през времето на обещания Масия алейхиссалату вассалам, че въпреки че те вършиха добрини, но те не получаваха успех. Затова, както че най-първото сперм е първата стъпка, има, че той да има връзка в корема на Аллах с майка. И така е първата стъпка е тази в духовността, че човек, плачейки, да се навежда пред Бога и той да има връзка със своя Бог. И чрез когато той има връзка с милосърдието на Бога, тогава той ще има успех. Но трябва той да гледа в себе си, че как е той. Затова има хиляди такива хора, които през живота си, че те имат фокус от своята молитва, но имат такива състояния в тези живота на тези хора, когато те отдалечават от Бога и само искат материалните неща. Защото те нямаха истинската връзка със своя Бог. И преди те да имат връзка със своя Бог, те отдалечават от своя Бог. Затова никой не може да претендира, че неговите молитви ще имат връзка с Бога само заради плачене. Както преди казах, че страх и плачене трябва да помним всичките значения на тази дума хушу. Когато човек от истинското сърце ще се навежда пред Бога, тогава той ще има връзка с милосърдие на Аллах. И давайки този пример, обещания Масия алейхиссалату вассалам казва, че човек не знае кога Аллах ще приеме на човека и неговите добрини. И кога човек ще има връзка с Аллах, така и че човек не знае, че сперм, когато влиза в корема на майка, когато има развитие в себе си. И може би има проблеми в това развитие. И така и човек има, когато той има връзка с Бога, но неговото това състояние не е пълно и съвършено състояние. Може той да развали своята връзка с Бога. Когато този сперм, влизайки в утроба на майка, понякога
има развитие и понякога няма развитие. Както онези хора, които приемат пророците на Бога за малко време и след това отказват от тях. Те няма да имат истинската връзка с Бога, докато те няма да имат истинската връзка с пророка на Бога. И има и такива хора, които отказвайки от пророците, отидоха в заблуждение. За да получаваме милостта на Аллах и милосърдие на Аллах, трябва да опитваме, че винаги да гледаме, че да опитваме да имаме истинската връзка с Аллах и само за една молитва или получавайки няколко истинските сънища, няма да получаваме истинската връзка с Бога. И Аллах казва, че чрез тези няколко истински сънища няма да имате истинската връзка и близостта на Аллах. Онези, които имат тази връзка, те когато приближават до Бога, въпреки че те се молят, въпреки че те отказват от грехове, въпреки че те се молят с истинския начин, въпреки че те изпълняват своите думи, въпреки че те да се служат пред Бога както трябва, се спазват своите молитви както трябва, но въпреки има такива хора, които винаги казват, че о нашия Бог, ние искаме Твоята милост. Освен Твоя милост, няма да имаме никога успех. Ние нищожни сме, ако Ти няма да вземеш нашата ръка. Затова, че човек, когато се труди да получава милостта на Аллах, тогава Аллах приема неговия труд и го приема при себе си. И този труд трябва да е вечен. И тогава човек получава благословите на Аллах. И така Аллах приема такъв човек. И най-накрая той ще има успех. Затова един истинския вярващ винаги трябва да мисли за тази тема, че въпреки че Аллах е казал, че вярващите ще имат успеха. Но трябва да стане този успех част от нашия живот, така че всяко развитие, което ще имаме от Бога, няма никога да мислим, че това развитие или успех е дошъл от нашите дела. И винаги трябва да мислим, че ние нищожни сме и не вършихме нищо. Само този успех ще има чрез милостта на Аллах. И ако това няма да е такава нещо в нашия живот, тогава ние ще бъдем като този сперм, който влиза в корема на майка, но няма да има развитие. И въпреки че ще вършим добрини, но ще има страх, че човек да отличава от своя Бог. Че чрез благословите на Аллах да имаме връзка с милосърдие на Аллах. И от нашите всичките дела трябва да се ражда едно дете. Здраво дете. И ние да влизаме в онези хора, които се спазвайки своите молитви винаги и имат развитие в преданността си. И пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, който винаги се молеше страхувайки от Бога, той е казал, че аз няма да влиза в рая, докато няма да има милостта на Аллах за мен.
Ако пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям така се моли пред Аллах и той е дошъл да поправи човешкия род на хората. Ако за себе си той казва, че за своите молитви той така се молеше, че много се молеше. За това, че ако някой иска, че Аллах да има връзка с Аллах, тогава винаги да се страхува от Бога, че той, когато започва да се моли пред Аллах, тогава той трябва да има една голяма промяна в себе си. Тогава неговото сърце трябва да бъде чисто от материалните неща и така и са другите ибадати. И във всичките тези молитви той трябва да се страхува от своя Бог. Искайки благословите на Аллах, т.е. да се навежда пред Аллах. И тези неща такива са, чрез които ние трябва да се навеждаме пред своя Бог и винаги да получаваме милостта на Аллах и да имаме винаги добри и хубави плодове. Всеки ден трябва да мислим за своите слабости и така да приближаваме до милостта на Аллах. Нека Аллах да ни даде възможността, че да искаме прошка за нашите грехове и нашите добрини да станат добрини в очите на Аллах и така да получаваме радостта на Аллах. И ние трябва нека да влизаме в онези хора, които ще имат в очите на Аллах истинския успех. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.